Кой е най-големият ти страх? За децата ми постоянно се страхувам. Важно ли е за теб първото впечатление? Да. Вярваш ли в конспиративни теории и НЛО? В конспиративни теории, да, аз не ги наричам конспиративни, защото част от тях вече много успешно се случват. В НЛО иска ми се да ги има и иска ми се да ги срещна и да си говоря сега. Те някой казва, че се разхожат след нас, така че... Еми, идеал! Какво е луксът според теб? Луксът? Да. Спокойствие на брега на морето с чаша вино. Уха, добре. Кога плака за последно и за какво? Помниш ли? Чакай сега, ще ти кажа. Снощи майка ми ме ядоса. И ти плачеш от майка ти? Аз плача, като ме ядоса плача, да. Ма да, то е хубаво да си плаче. Човек освобождава за стрес. Коя е последната книга, която прочете? О, виж как ме закова сега. Редовно си отварям Библията, която ми подари Любо Киров преди години. Много луксозна, мъничка, да. Красива. И ми е казал, когато имаш въпроси, там. Там. Защото той на мен ми е подари Библия преди също доста години, но аз някакси нямам, не мога да постегна към нея. Не знам, чувал съм, че ако започнеш да четеш Библията, трябва да я докараш до край. Аз съм я докарвала няколко пъти, но... Нещо още не мога да ли е. Но това. Просто когато имам дилема, въпрос, затварям очите, отварям, слагам пръста и чета оттам. Колкото ми е необходимо, за да взема решение.